показвам техника, имаме изцяло ново кинотехника, нов озвучителен пулт, нова осветителна техника и всичко това, което виждате в момента, това са 30 чиги, които са изцяло нови, автоматизирани, с собствено управляващи механизма, които са американско производство. Сега ще ви демонстрираме въртенето на сцената, също така ефектите, които с които разполага самата зрителна зала. Въртящия механизъм служи за това, че може да ни помогне при бърза смяна на декори, съответно на картини в оперни и оперетни жанрове, както и в театрални. Тук сме отворили част от партикабелите, за да видите и оркестрината, която вече ще може да дава възможност на музикални театри, опери и оперети да гостуват на сцената на Културен дом НХК, за да могат да изнасят своите представления. Залата е виша споредбата на здравния министър с 30% капацитет. Ще ги посрещнем. В самата кинокабина, в осветителния център, също може да влезете малко по-късно, да погледнете новата техника. Това е, виждате мостовете, които в момента свалиха колегите с новото, ще имахте удоволствието да го чуете, също с което разполага зрителната зала. Всички капризи. Жоро, звучителя наше, къде е? Жоро, звучителя на община Бургаса, не го познаваме. Къде е той? Той написа какви видове апарати и техники да купим. Каквото написа той, защото аз не е телапокър. Каквото поиска, това купихме. И каза, с тази техника и с това оборудване вече няма какво да нас спре. Потвърждаваш ли го? Абсолютно. Значи, който желаваме да ни има склада, да видим какво да си. И в склада има. Да. В смисъл има изредени резерви. Трябва да ни потвърждаваме. И продължаваме по презентацията на другите пространства.